Продължаваме в Матей, 6 глава. Продължаваме в Матей 6 глава. Би ли ми подал? Нека се помолим, Господи. Помогни ни днес. Говори ни и днес. Боже, аз те моля, Ти да благословиш днес Словото си. То наистина да падне в сърцата ни, както дъжда пада върху земята и дава плод. Нека Твоето Слово даде плод днес. Боже, аз те моля, Ти да говориш на всяко едно сърце. Аз те моля да говориш днес чрез мен и да говориш на самия мен. Защото, Господи, всеки, който чуе днес тези думи, да познае, че това са Твоите думи, не са моите думи. А Ти, Господи, ще приемеш слава. Да се приближим до Тебе и днес. В Твоето свято име, молим, Исусе. Амин. Вижте, миналия път говорихме за молитвата. Тези от вас, които редовно идват и следят, знаете, че говорихме за молитвата. Сега искам да говоря за нещо, което Господа казва, част от Неговото учение, и това е за съкровищата, които ние трябва да събираме. Трябва да ви кажа, че и в молитвата аз наблегнах много за това, какво е нашето сърце, когато ние се молим, с какво сърце се молим. Дали наистина искаме Божията воля, дали се молиме, Отче, да бъде Твоята воля, или искаме нашата воля и Бог да подкрепи това, което ние искаме. Вижте, всичко става. Всичко става и борбата е в нашите сърца. И за нашите сърца. Това го казах и миналия път. Води се духовна битка на духовни високи места, но тази битка се води и във всяко едно сърце. Господа дойде, за да ни каже точно това. И тези думи, които Той изрича, те са звучали още тогава революционно. Но и сега звучат революционно. И вие ще видите днес, че това е много, не просто революционно, това е направо обратно, противоположно на учението на света и на разбирането на този свят. Аз искам да прочета, и вие следете заедно с мене, в 6 глава 19 стих до 34 стих. Предполагам, че времето днес няма да ни стигне, но ще го направим на две части, малко тази седмица и малко другата седмица. Но аз ще прочета целият текст. Не си събирайте съкровища на земята, където молец и ръжда ги разяждат и където крадци подкопават и крадат. А си събирайте съкровища на небето, където молец и ръжда не ги разяждат и където крадци не подкопават, нито крадат. Защото където е сърцето ти, там ще бъде, където е съкровището ти, там ще бъде и сърцето ти. Окото е светило на тялото. И така, ако окото ти е чисто, цялото тяло ще бъде осветено. Но ако окото ти е лукаво, то цялото ти тяло ще бъде помрачено. И така, ако светлината в теб е тъмнина, то колко голяма ще е тъмнината.
никой не може да слугува на двама господари, защото или ще намрази единия, а ще обикне другия, или към единия ще се привърже, а другия ще презира. Не можете да слугувате на Бога и на мамона. Затова ви казвам, не се безпокойте за живота си. Какво ще ядете или какво ще пиете, нито за тялото си какво ще облечете. Не е ли животът повече от храната и тялото от облеклото? Погледнете небесните птици, че не сеят, нито жънат, нито в житници събират, и пак небесният ви Отец ги храни. Вие не сте ли много по-скъпи от тях? И кой от вас може с грижа за себе си да прибави един лакът към ръста си? И за облеклото, защо се безпокоите? Наблюдавайте полските лилии как растат. Не се трудят, нито предат. Но ви казвам, че дори Соломон в цялата си слава не се обличал като никоя от тях. Но ако Бог така облича полската трева, която днес я има, а утре е хвърлят в пещ, няма ли много повече да облича вас, маловерци? И така, не се безпокойте и не казвайте какво ще ядем, или какво ще пием, или какво ще облечем. Защото всичко това търсят езичниците, понеже небесният ви Отец знае, че се нуждаете от всичко това. Но първо търсете Неговото царство и Неговата правда. И всичко това ще ви се прибави. Затова не се безпокойте за утре, защото утрешния ден ще се безпокои за себе си. Достатъчно е на всеки ден неговата злоба. Амин. Революционно учение на Господа. И то е именно в противопоставянето на материалните блага, над събирането на материалните блага, за подсигуряването на земният ти живот. И Господа с две думи казва, това е празна работа. Не си събирайте съкровища на земята, защото тези съкровища на земята, Авигея ще те премества. Защото тези съкровища на земята, те са временни, те няма да ви ползват кой знае какво. Те могат да бъдат унищожени. В един ден могат да бъдат унищожени. В един ден може да загубите всичко, което сте натрупали. Било поради бедствие, било поради някакво земетресение, било поради... Такъв пример. Непал има сега в момента. Точно преди няколко часа е жестоко. Нали? 8 по Рихтер. Може да загубите всичко, което сте събрали. И поради това, че тези неща всъщност те се развалят. Молец може да ги изяде, ръжда може да ги изяде и в крайна сметка те няма да ви ползват. Вижте, това е революционно и днес. Христос казва, не си събирайте материалните и земни блага, за да подсигурите живота си. Защото няма да можете. По-добре да се събирате блага, съкровища на небето, там където винаги ще ги има. Те няма как да ги загубите тях. Каквото и да се случи, те са в безопасност, те са на безопасно място. Така че веднага виждате, пак казвам, това противоречие, което е било революционно за ушите на хората, пък революционно и днес. Защото днес така човек е настроен, казва, как бе, аз трябва да събирам, аз трябва да изкарвам, аз трябва да пестя, аз трябва да се подсигуря, защото... И вие знаете ли, знаете много добре, тези от вас, които
са чели, пък и които не сте чели Библията, защото това е много известно, Бог нарича един такъв човек, знаете ли как? Глупак. Буквално го нарича глупак. Глупецо. Защо го нарича глупак? Ами, защото на един човек бил много богат, родила му се много богата реколта и той си казал, ето сега ще си построя такива житници, такива хамбари, складове, ще натрупам всичко и докато съм жив, ще кажа на душата си, душо, яш, пий, весели се, от тук натам няма защо да работиш. И Господ му казва, глупако, още тази вечер ще дойде да ти взема душата. Още сега. Това всичкото на кой ще го оставиш? Така става с всеки, който не богатее в Бога, нали? А богатее за тук. Искам да разнищиме този въпрос днес, за да стане много ясно, защото има хора, които взете ли в едната крайност и в другата. Но аз искам днес с Божията помощ, с помощта на Светия Дух, да изясним този въпрос. Вижте какво е... Искам да ви кажа веднага, че проблема и това, което говори Христос тук, проблема не е в съкровището, не е в материалните блага. Те не са лошо нещо. Разберете това. Те не са лошо нещо. Парите не са лошо нещо. Богатството не е лошо нещо. Имането, благата не са лошо нещо. Но, кое е лошото? И за кое говори Христос тук? И коя е причината, поради която Той казва, не ги събирайте тия неща, не ги трупайте тия неща? Единствената причина е това, че когато ти почнеш да ги събираш, когато ти почнеш да ги цениш толкова много, да ги трупаш толкова много, тогава ще се привърже сърцето ти към тези неща и ти си загубен. Вижте, основната причина, поради която Христос казва тези думи, е защото Неговия фокус, защото Неговия интерес е да запази тебе, да запази сърцето ти. И Той знае, че тези неща, в момента в който ти почваш да ги трупаш, ще се привържи сърцето ти към тях. Ясен принцип. Където е съкровището ти, там ти е сърцето. Това, което е ценно за тебе, там ти е сърцето. И може би днес ние всички трябва да се зададем въпроса, кое е ценно за мен? Кое е моето съкровище? Кои са нещата, които аз искам, желая, трупам? Защото Христос казва, тези неща ще са опасни за вас. Където е, ако сърцето ти е там, там ще си останеш. Но ако сърцето ти е, ако съкровището ти е на небесата, там ще ти бъде и сърцето и ти няма за какво да се безпокоиш. Основно това е. Сега, знаете, не е важно, той казва, ако ти събираш, много е важно, ако ти трупаш, много е важно мястото, където ти трупаш тези неща. Мястото, където ти събираш и трупаш тези неща, е също толкова важно, колкото самото съкровище. Нали? Затова самото място е ценно. Ако всичко, което събираш и трупаш е в твоето сърце, това е опасно. Защото вече сърцето ти е привързано към тези неща. И аз пак казвам, не е лошо самото богатство, не са лоши парите, но сърцата, които се привързват към тези неща, вече е опасно. Имаше един млад богаташ. Млад богаташ. Уважаван човек.
Сега в днешно време, като кажа, че е млад богаташ, веднага всички като той е някакъв перач на пари, ДДС, не знам какъв. Нали, в България богат човек е лошо дума. Но не е така в света. И тогава, по времето на Господа, не е било така. Богат човек не значи лош човек. Напротив, той е уважаван богат човек. Не е имало ДДС тогава. Не е имало ДДС. Имало е други работи. Но вие знаете, че този младеж, когато видя Господа и го нарече Учителю благи, в смисъл добри, Господ му казва: защо ми казваш, че съм добър? Само един Бог е добър. Какво да направя да наследя вечен живот? Задавали ли сте си този въпрос? Какво да направя да наследя вечен живот? Какво да направя да живея вечно? Този млад мъж зададе правилния въпрос. Господа му каза: пази заповедите. Той се наскърби, няма да разказвам, няма да чета. И накрая Господа му каза: едно нещо не ти достига. Иди, продай целия си имот, раздай го на бедните, на сиромасите, ела и ме следвай. Край. До тук беше. Той се наскърби, натъжи се. Господа тогава казва, че много по-лесно е да мине Камила през Ивлинуши, отколкото богат човек да влезне в рая. А Авигея ела отпред. Бързо, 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 бързо. Има още нещо. Аз се опитвам да ви обясня как трупаме ние богатства, съкровища, които са на земята и които са на небето. Знаете още една притча, която Господа казва, и тя е за последния ден, как той отделя овцете от козите. Нали? И по какво ги отдели? Едните бях жаден, бях гол, бях в затвора, вие ме нахранихте, вие ми дадохте вода, вие ме облякохте, вие ме посетихте. И за това другите казват: ама ние, кога сме те видяли, ти сме ти направили всички? И не, понеже сте го направили това на най-малките. На мен сте го направили. И обратно. Другите казват: ами ние кога сме те видяли и не сме ти направили всички тези неща? Ами не сте ги направили на най-малките. И затова на мен не сте ги направили. Вижте, в Лука Господа казва същото. Който иска да ме следва, да иде да продаде всичко, да раздайте милостиня и ме следвайте мене. Много от хората не искаха да следват Господа, точно поради тия думи. Защото трябваше да следват Него, а не благата на този живот. И аз искам тук да открия една скоба и да ви кажа, не е толкова простичко и елементарно, както много хора зад и казват. Всички бедни, понеже са бедни и нямат пари, те ще отидат в рая. Богатите, разбираш ли, те ще отидат в ада, защото Господ е казал, че богат човек не може да влезне в Царството небесно. Нали? Но аз ще ви кажа къде е ключа. Ключа е пак казвам, къде е сърцето ти. Защото има много бедни хора, които много обичат парите. Нищо, че ги нямат. Обаче те са в сърцата си, привързани са, те умират за пари. Въпросът е, че ги нямат. Да. И тук това е в духовен смисъл, вижте, Бог вижда сърцето. Затова има и някои хора, които са много богати. Аз познавам такива хора, които правят това, което казва Христос. Те дават за Господа, за Божието царство, за разпространението на
благата вест, те живеят за това нещо, те изкарват Бог им народ. Те не са привързани, те следват Господа. С други думи, Господ каза, ако вие харчите, ако вие трупате пари извън Небесното царство, а за себе си, това вече е проблем. Защото вие мислите само за себе си, да задоволите себе си, да уредите собствения си живот, да получите своите си блага, но не мислите за Божието царство. И ако харчите парите си за Божието царство, вие трупате съкровища на небето. А ако харчите за себе си и ги трупате за себе си, вие всъщност не си събирате блага, не събирате съкровища на небето. Защото фокуса тук е сърцето, брати и сестри. И вие трябва днес да изясним този въпрос. Където е съкровището ти, там е сърцето ти. Соломон, най-мъдрият човек в Притчи 4 глава, 23 стих казва: повече от всичко, което пазиш, най-много пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Каквото има в сърцето ти, това ще бъде живота ти. От него са изворите на живота. Аз мога да ви свидетелствам набързо, че аз съм бил беден. Вие повечето знаете, не знаете, но стана така, че Бог ме благословил, ми е дал неща, материални блага, които аз никога не съм искал. Аз не съм се привързал. Аз никога не съм молил Господ за тези неща. Винаги съм се чувствал, че тези неща не са мои. Казвам ви сериозно. Чувствам, че тези неща са на Господа и трябва да бъдат използвани за Божието дело и за Божието царство. Защото аз не знам колко време ще бъде тук. Ето, дори това място, където седиме всички в момента, за да спрат, защото има и клюки, до мене стигат някакви клюки, някакви интриги, че едва ли не някой ми е дал пари от църквата в Америка, ми дава пари и ние сме направили това. Не е вярно. Направил съм си къща от църквата и така нататък. Значи това са пълни глупости. Защото това, което Бог ми е дал, аз съм искал така да направи, затова съм и тук днес, да се помогне на Божието царство, да се помогне на Евангелието, да може да се разпространява благата вест, да може хората да дойдат на спасение. И ето, вижте, вие всички, не всички, повечето тук сте плод на това дело. И ако не, поне се ползвате от благата на това дело за разпространение на Евангелието. Ние купихме този имот с лични средства. Пак казвам, Бог ми ги е дал, защото сме работили, сме изкарали, купили сме, ремонтирали сме, направили сме, за да не е на мое име, дарили сме го на църквата. И това е за Бога. И днес аз искам да направя проект, аз искам да правя друг бизнес, но не е за да трупам и да ставам богат. Защото аз не искам да ставам богат. Но Бог ми дава тези неща. Но ако се налага, аз мога да продам всичко. За мен не е проблем. Стига това да е в полза на Божието дело, това да е в полза на Божието царство. Защото това е начин да се събираш и да си трупаш съкровища на небето. А не просто дайте да правим бизнес, да правим много пари, да бъдем много благословени сега, както някои, аз не ги наричам и мои братя, не ги наричам мои братя, защото те не проповядат Евангелието. И Павел апостола казва, не аз, казва така: проклет всеки, който проповядва друго Евангелие. Проклет да бъде. Защото има хора, които проповядват Евангелието, така наречено на просперитета, и заблуждават хората, и пастирите злоупотребяват, събират пари
и карат хората да се фокусират върху този живот и върху благата на този живот и да живеят добре сега, защото те са избрани, защото те са Божии и те заслужават да карат БМВ-та, да карат Мерцедеси, да карат и да живеят в големи къщи и така нататък. Което абсолютно не отговаря на учението на Господа и това, което днес говорим. Как ти ще трупаш в днешно време, ще трупаш за този свят, за този живот, когато Господ казва, това всичко ще изчезне. Ти ставаш глупак. Вместо да събираш съкровища на небето, вместо да даваш за Божието дело, за напредване на Божието царство, за разпространение на благата вест, за спасение на човеците, ти си събираш за тебе и казваш слава на тебе, Господи, благодаря ти, Господи, виж колко си ме благословил. Аз живея добре. Какъв е смисъл? Евангелието на просперитет аз го мразя. Някой ден ще говоря само за това. Но сега е подходящ момент, брати и сестри, защото казва, след като там е сърцето ти, веднага в 22 стих Господ се насочи и казва, окото ти. Виж, от сърцето фокуса преминава в окото. Окото ти е светило на тялото. Окото ти е лампа на тялото, светило. То осветява тялото ти. Окото ти осветява тялото ти. И така, ако окото ти е чисто, цялото ти тяло ще бъде осветено. Но ако окото ти е лукаво, то цялото ти тяло ще бъде помрачено. И така, ако светлината в теб е тъмнина, то колко голяма ще е тъмнината? Какъв въпрос задава Господа? Окото, брати и сестри, е наистина светило на тялото. Но Господа говори и за физическото, но и за духовното око. Защото вие си спомняте, лукаво око, това е грях. Завистливо око или още зло око. Лошо око, зло око. И аз ще ви кажа само един пример с работниците на лозето. Нали знаете? Които едни са работили цял ден, други от обяд, трети в последния час. Но господаря беше добър и на всички даде еднакво. И тия деца са работили един час, са получили колкото ние са работили цял ден. И уния, които са работили цял ден, казват, не е честно. Ти не си справедлив. Ти не си добър господар. Защо не ти даваш колкото на нас? А той какво им каза? Абе, това си е мое, на кой колкото искам, толкова ще дам. С тебе договорил ли съм се аз? Дал ли съм ти това, което ти дължа? Или ти имаш завистливо око? Или ти имаш лошо око? Ти имаш зло око? Защото аз съм добър. Виждате, завистливо око, лошо око. Човек, който е привързан към парите, който всичко смята в пари, който живее за парите. И аз ви казвам, не само богати, бедни хора са такива. Така е. Даже повече. Завистливо око, лошо око, завиждат. Защо завиждаш? Тук сигурно няма такива хора, нали? Слава на Бога в тази зала. Навънка е пълно, всеки ти това е завист. Ние имаме сериозен проблем с това нещо. Това е злоба, това е завист. Заради пари. Всичко е заради пари. Всичко е заради парите. И вижте, когато един човек, който е тръгнал да следва Господа, който се нарича Христов последовател, Христов ученик, да не използвам думата християнин, защото тук всички се наричат християни. Но колко следват Господа? Господ е говорил на своите ученици и на тях казва, ако твоето око е завистливо, ако ти си завистлив, ако ти си фокусиран върху парите, ти не можеш да бъдеш му ученик. Тогава тази завист, това зло око, това лошо око, това ще потуши светилото на Евангелието. Светлината. Тая злоба, тая завист, този стремеж към парите ще потуши светлината, която е в тебе. А светлината е Евангелието. И ти няма да можеш да разпространяваш Евангелието, защото
ще платиш за парите, ти веднага правиш сметка. Всичко минава през парите. Кое предпочитам? Да правя пари и как да правя пари? Нямам сметка за Евангелието, тук ще имам сметка. Това потушава. Не може да бъдеш Христов ученик, когато си с такова око, когато си привързан към парите, когато проповядваш просперитет и благодат и живот тук и сега. Как ще говориш за Евангелието? Ти не говориш за Евангелието, ти говориш за парите. Между другото, аз пак искам да кажа, вие всички знаете, аз не получавам заплата. Аз съм тук, защото искам да съм тук. И се радвам, че мога да давам. Защото казвам го не за да се хваля, а като свидетелство, брати и сестри, защото има точно обратното. Днес в църквите всеки иска да стане пастир, да стане проповедник, защото ще има дарение и ви надуват главите с дарение, такова десятъци. И църквата изведнъж фокуса е десятъците и парите и забравяме Евангелието, което е за спасение на човешката душа. Парите трябват. Не ме разбирате погрешно. И аз давам. И ви казвам, че парите трябват на църквата за разпространение на Евангелието, за да се прослави името на нашия Господ. Трябва пари. Не може без пари да го направим. Трябва пари, трябва да купуваме Библии, трябва да купуваме бензини, трябва да купуваме кои, да ходим, да разпространяваме, трябва да плащаме на някой човек, който той не може, няма какво да яде. Трябва да храним бедните, трябва да се грижим за сирачета, трябва да се грижим за вдовиците. Затова трябват пари, нали? Да. Но не е само за да... Както и да е. Той казва, ако обаче фокуса ни е парите, ако ние трупаме тия пари за себе си, там ни е сърцето вече. И тогава окото ти става зло, окото ти става завистливо и Христос задава един въпрос. Ами ако светлината в тебе е тъмнина, ами ако светлината в тебе, ами ако благовестието в тебе, ако Евангелието в тебе, ако светлината на спасението в тебе, която ти знаеш, е тъмнина, защото значи ти не си разбрал Евангелието, значи ти не си разбрал спасението. Ти проповядваш нещо различно. Колко по-голяма ще е тъмнината в тебе. Ти си в тъмнина. Ти не си разбрал учението на Исус Христос. Ти се привързал към благата, към парите, искаш да ставаш богат, искаш да трупаш тук. Проблем. Никой не може да слугува на двама господари. На двама господари. Знаете ли за какво говори Христос? За слуга и господар. Слуга, ма в смисъл роб. Нали? Не е служител. Защото ти може да си служител на двама господари. Работиш на две места, примерно 8 часа работиш на едно място, после отиваш на друго работно място. Ти си се наел за това време и си изпълняваш задълженията. Там си се наел за другото време и си изпълняваш задълженията. Няма проблем. Но тук Христос говори за слуга, като роб. Когато ти си собственост на един господар, ти си негова собственост. Ти живееш с него 24 часа в денонощието в неговия дом. Той се грижи за тебе, за всичко за тебе. За подслона ти, за храната ти, за облеклото ти, за здравето ти и така нататък. И ти си винаги на негово разположение. Можеш ли да си едновременно и на двама? Да служиш и на двама господари, така? Така не е възможно. Не може на двама господари да служиш. Няма как да стане. Защото единия ще обикнеш, а другия ще намразиш. И вижте, в цялата Библия Бог
не се противопоставя на нищо друго, освен на парите. Трябва да знаете, че нашия Господ е говорил много за пари. Аз съм чел статистика от един човек, който си е направил труда и казва, че Господа е говорил за пари повече, отколкото за ада и за рая, взети заедно. И ако видите Евангелието, ще видите колко много той говори за пари, за притежание, за собственост. И тук това казвам, никъде на друго място Бог не се противопоставя на нищо друго, освен на парите. Мамона. Не можете да слугувате на Бога и на мамона. Мамона са парите. Това е от арамейски език, езика, който е говорил нашия Господ. И мамона значи пари. Не може да слугуваш и на Бога, и на парите. Няма как да стане. Защо Бог казва това нещо? Не е ли Бог всемогъщ? Има ли по-силен от Бога? Няма. Нали? Къде стоят парите в сравнение с Бога? Ако Той е тук най-горе, най-високо, къде са парите? Много ниско под Него. Те не са му равни на Него. Той не е господар и парите. Господари двамата са на едно ниво, нали? Еднакви по сила. Не е верно. Бог е много по-силен от парите. Проблема е в нас, в нашите сърца. Защото ние се привързваме към парите до такава степен, че издигаме парите и им придаваме такова огромно значение и ги поставяме до Бога. И те в нас почват да се конкурират. Ние се чудиме вече кого да избереме, парите или Бога. Ние изравняваме, защото издигаме парите, придаваме им такова стойност, такова значение, че толкова колкото и на Бога. И затова Христос казва, това е проблем. Не можете и на парите, и на Бога да служите. В корена на всяко зло, в корена на всеки грях, кое е? Не са парите. Сребролюбието. Пише го. Сребролюбието. Знаете какво е сребролюбие? Любовта към среброто. Любовта към парите. Не самите пари. Разберете това нещо. Парите сами по себе си са добро нещо. Те са удобни. Може да си платиш сметките. Можеш да, вместо да бартери, да носиш кози, крави и не знам си още какво, имаш парички. Чого отиваш там и си купуваш нещо и свършваш работа. Плащаш си сметките. Парите по принцип са добро нещо. Парите не са грях. А любовта към парите е греха. Това значи любовта към парите? Отношението на сърцето е греха. Ако ти се привържеш, ако ти обичаш пари, това е сребролюбието, за пари, от любов към парите, ти можеш да направиш всичко. Всичко. Няма непозволено нещо. Що ме за пари? Нали? Може и човек да убиеш, може и... Всичко. Може да дадеш, може да дадеш. Защо? Защото имаш любов към парите. И това е корена, това е в основата на всеки един грях. Сребролюбието. Затова Бог казва, не можете да слугувате на Бога и на мамона. Защото Той познава човеците и знае, че ние в сърцата си имаме склонност да се привързваме към парите. Имаме тази склонност в сърцето си да трупаме, да се подсигуриме, да имаме
а не знаем какво ще стане утре. Мислиме егоистично за себе си, вместо да мислиме за Христос и за Неговото царство и как да работиме и да събираме съкровища на небето. Аз ще спра до тук, защото други път искам да продължа относно точно за тези безпокойства. Защото ние се безпокоиме за живота си. И оттам идва и това ние да трупаме, да събираме блага за себе си. Бог да ви благослови. Амин. Амин.